научи да ставам кючекиня. Сериозно? На стари години. Аз не мога с тия обувки, ама... Сигурна ли си? Колеги, айде на сцената да варим. Да варим на сцената. Малко да играе кючек. Мен малко ми е притеснено. Василке, моля те, малеле! Може. Много играе. Кати! Да? Да нямаш отношение с някой ромче, Рожми. Нещо съм научила да играеш. Абе, не мога да си спомня, вече забравяме. Те едно ли бяха, две ли бяха? Може и някой ром да съм имала. О, колко си сладка, Бони, обичам те. Имаме една игра. 20 лева може да спечелиш. Ще ги спечели. Сигурно. Има рожден ден.